Non, c'est pour ça que j'ai une bonne conversation. Da. Bez? Da, bă, na tata, da, n-am zis doar. Ia, spune să plesem, să plesem. Mi-te am iut cu ea, da. Bez, să-mi fiutul nicică vrăscă ție, scătă nouă gândire, n-aș ce e ciuec, flozim. Gustul mă e velcum, se ne tăcna, ne din totalen hit! Bravo! Toi se ne tăcna, de ne din, a celi dva, hode și tihită. Bravo! A imenu, mame nașii stare pozanițe, от ramski provizcut. Пред историята. Нашите герои се почерпват солидно и решават да откраднат тенджера от магазин за домашни потреби. Собственикът на магазина обаче раздава правосъдие на място! Здравейте, скъпи приятели, гостът ми е Велков. В условията на криза дребните кражби отново са излезнали на мода. Крадат се масово чистачки, джанти и забележете, тенджери. Как? Едни тенджери избиха зъбите на едни цигани. Това ще видите сега. Господине, меко... Мой приятел Йордан Андро, се му някакъв тенджерия, не знам кое що е, аз не виждам малко. А, този недовиждащ човек май ме е познат от някъде. Ето, от тук ви е познат, от инцидента с кололото. Сега, господине, мога ви моля, не ви някакво случи, че удари тази кола с силно положение. Доста сте пили. Не сме пили доста. Така съм, така говоря, плюс това съм чистоглед, момче. Да се върнем на новите приключения на този чистоглед, симпатяга. Аз не виждам малко. Откраднал е тенджера, доколкото разбрах. Тенджер ли, кой беше? Дейдо, не? Аз съм мако пян човек. Но само мъжко. Аз съм мако пян човек. Вие сте доста пян, миришите на около доста. Да, разбира се. Ама разбира се, сега ще се обиждаме ли? Да, разбира се. Однака ми се бити долу. Слушай, ние сме кръци, ние сме разбойници, ние сме лоши хора, ние сме пиняци. Пиняци сте. А, тига. Сега да видим и втория от тандема пиняци. Господине, свободете се. Но... Верно ли, че сте открадали нещо? Не, бе. Ай, а вино ваше ли? Да. И колко изпихте? Една бълко те изиграм. Какво? Те изиграм вино. Една туба вино сте изпили? Не, те изиграм. 37 литра? Да. 37 литра вино сте изпили? Да, да. За колко време? За половин час. 37 литра за половин час? С такъв рекорд се влиза или в книгата на Гинес, или в Пирогов. Добре, айде да се видите, че ви викат лекари. Къде е? Ние на линейка не познаваме. Ето линейка, как ще ни познават линейка? И сега ще се познаете с линейка, това да ви А какво ще стави виното? Моля? Виното да е това. Аз ви помня от една катастрофа вас също. Естествено, то забравя ли се случката с колното? И там го прежим в тази кола. Просто един път с колото и два пъти отгоре, е така, като парашют го свърля. Е, на това му се казва циганско колело. Трима карат пеша, а четвъртия кара колело. Сега, господине, мога ви моля, не ви някакво случи, че удари тази кола с силно положение. Дали двамата пияци си спомнят този ярък инцидент? На булевард Руски. Някакви сте хвърлили пред колата на един човек, един ваш приятел се беше хвърлил по-точно. Да. Тогава? Значи случайно става. Беше антикоти. Беше? Антикоти. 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 Върхвото и да означава това. Подай ми виното. Дай му виното на човека да удари едно за изпът. Три бири и свирената сири. Подай ми виното. Скъпи приятели, съветът ни е да не крадете нищо от магазините, защото виждате какво се случва, когато се посегне към чуждата собственост. За господарен ефир от град Пловдив, гостът ми е Велков. Вие, паднаха ми зубите. Да, и вие. Но, ние не сме пияци. Сега. Да, аз ми нека не познавам. Не познавам. Тъй като с тези момчета почти станахме близки, ще им дам един съвет. По-добре крадете кораби в Сомалия, отколкото тенджери в България. По-доходоносно и безопасно е. По-доходоносно. Стига пи. Стига. Ние не сме пияци, ние сме водени.